Здравейте, скъпи приятели и по-специално скъпи дами! Днес така ми се искаше да споделя с вас моето слънчево настроение и така с започването на деня жълтият цвят много силно ме грабна. Пък видях, че вчера си взех и такива лалета, в които го има и жълтото. И си казах, това не е случайно, но ми се иска така да ви помогна и вие да усетите тази светлина и радост вътре в себе си. И така, предшествайки 14 февруари, празника на влюбените, когато някои празнуват любовта, а други виното, винаги е стоял въпросът за необвързаните и за дамите, които са сами, защо съм сама? Защо непрекъснато привличам партньори, които така ме разочароват, които ме изоставят или които са неподходящи? А за дамите, които са във връзка, се появяват въпросите от типа на какъв е този празник, изобщо този човек не знам, той ли е, не е ли той, подходящ ли е, не е ли подходящ, някак си не се чувствам добре във връзката, не се чувствам разбрана, не се чувствам подкрепена, въобще. Първо се чудя дали това е човека за мен. Искам да ви кажа, скъпи дами, скъпи приятели, че връзката от голяма степен зависи от вас самите. От това вие кои сте, от това вие в какво вярвате, от това вие как умеете да общувате. Но не само какво говорите, а какво излъчвате. Самите вие знаете, че когато насочите пръста към някой, започнете да го критикувате или примерно имате някакво недоволство, нормално е, всички ние се ядосваме за някакви неща. От много голямо значение какви думи ще използвате и енергията, която насочвате срещу човека от среща. Много често ние не съзнаваме как думите режат като с нож. И наистина, уж някаква невинна реплика, уж нещо, което всеки ден си повтаряте така, към себе си, към хората около вас, към партньора, всъщност несъзнателно вие буквално удряте, стреляте, наранявате. И това се усеща. Особено когато сте тръгнали по пътя на осъзнатостта, когато сте започнали да се интересувате от по-дълбоките причини, вие да се чувствате нещастни, вие да се чувствате несподелени, необичани, така неудовлетворени, вие да търсите себе си, тогава фокуса започва да се обръща към вас. И аз супер много се радвам, че повечето хора, които ме гледат, предимно дами, така искат да научат нещо повече за себе си, искат да се обърнат към себе си, но виждам колко е трудно. Трудно е, защото на първо място нашия ум е много активен и сме много в менталното. Аз самата дълги години съм вървяла по пътя на скептика и на човека, който винаги се е опитвал да контролира ситуацията и нещата. Винаги съм се опитвала някакси така да подредя събитията, ежедневието си, нещата напред, така че да имам максимална сигурност, че нещата ще станат по моя начин. И виждам как доста дами, които са по-силни, които са с повече, такава енергия, която е дейна, която случва, която е оправна, се срещат с точно тази трудност. Добре, аз като съм толкова оправна, като съм така амбициозна и с широк поглед напред, искам да се случват неща, защо се попадам на хора или на партньори, които наричате по-слаби? Сега, дали някой е по-слаб, дали някой е по-силен, това е проекция, която вие слагате на другия човек, без значение дали той е или не е. И всъщност има ли някаква категория, в която ние може да сложим връзките си, взаимоотношенията си, нас самите дори? Ние можем да видим само и единствено това, което познаваме вътре в себе си. А ние имаме нашия негативен опит от предишни взаимоотношения или от някаква тежка връзка, от някаква тежка раздяла или от повтарящите се ежедневни трудности с човека до нас. И си казваме, то до сега е било така, ума много естествено ще заключим, те ще продължат да бъдат по този начин. Мантрувайки си вярването, че хората не се променят, няма как това мога да се промени, то толкова в материалното, толкова в акъла, толкова в
битовото, земното, не се интересува от такива духовни неща, пък аз имам нужда да летя, да бъда приета, обичана, лека, подкрепяна, да се оставя на женската си енергия, пък той да бъде силен, да ме подкрепя, да ми бъде гръб, да вървиме заедно по пътя, силни напред. Това съм го чувала толкова много пъти. Това е било и нещото, което аз съм си мечтала. Но знаете ли, всяко едно нещо, което ние много силно искаме да ни се случи в живота. Сякаш желанието да ни се случи на всяка цена, опитвайки се да го изконтролираме, още повече ни се отдалечава. Защото там, където е контрола, там е и липсата на доверие. Представете си, че вие създавате менюто във вашия живот, какво искате да закусвате, обядвате и вечеряте за един месец напред. Никаква изненада. Скука. Да, сигурно е, че вие всеки ден ще се храните. Да, сигурно е, че ще ядете определени неща. Има предвидимост. Къде е обаче изненадата? Къде е вдъхновението? Къде е това да не знаеш какво ще се случи напред във времето? Страхът е този, който ни държи в рамките на нещо познато или нещо, което се опитваме да изконтролираме. Но всъщност истинският живот е в това да се довериш. Да се довериш на душата си, че ще те преведе, че ще те поведе по пътища, които са най-добри за теб. И когато го има това доверие в себе си, когато го има това приемане на себе си, такива каквито сме, когато ние можем да приемем себе си с най-лошите си черти. То изобщо какво е лоша черта? Човешко проявление, някакво. Когато спрем да се фокусираме само върху негативното в нас или в изопаченото его, колко сме велики, силни и така нататък, наистина си дадем ясна представа и сметка, че ние сме просто хора, които всеки един от нас има нужда да бъде обичан. Всеки един от нас, всяка една от нас има нужда да обича. Това е естествена човешка нужда. И всяка една от нас има нужда да се реализира под някаква форма. Дали да се реализира в семейството, каквото означава реализация за всяка една от вас. Дали да гради нещо в своя бизнес, нещо, което да помага, да подобрява живота на другите. Все по-често дами се обръщат към мен, аз не знам какво искам да работя, обаче искам да помагам на хора. Ама знаете ли, че в това да помагам на хора, от идеята до наистина това, което е за вас, има толкова много път. И толкова много въпроси, на които да си отговорите. Дали това наистина е вашето? Толкова много изпитания, през които да преминете, които да ви затвърдят позицията, която наистина искате. Не винаги това, което ние си мислим, че е най-добро за нас, е най-доброто за нас. Казвам ви го от личен опит. Толкова много илюзорни представи, мечти, идеи съм имала за живота. В момента живея по начин, който моето преди 10 години не би ми минало през акъл. Дори преди 5 години. Дори преди 2 години. Ние се променяме непрекъснато. Когато ние се променяме, ние ставаме все по-осъзнати, все по-свързани с душата, все по-разбиращи, че всъщност нещата, които зависят от нас, са много малко. Как реагираме и как гледаме на нещата. И доколко може да действаме за нещо, което искаме. И до там. Противно на онова мнение, че винаги, когато искаш нещо, ти трябва да го постигаш, ти трябва да действаш, в живота не е точно така, защото не можеш да управляваш човешките чувства. Не можеш да управляваш дори собствените си чувства и емоции. Може да се научиш да ги разбираш, но не и да ги контролираш. Контрола го няма. И пак искам да ви обърна на този въпрос. Защо имате нужда да контролирате? Защо имате нужда да да натискате себе си, да постигате, да правите? Не осъзнавате ли, че всичко това ви наранява и че всъщност ви усъкътява? И когато наистина се доверим на душата си, пак говоря за душата, няма как да не говоря за душата, защото ние сме душа в човешко тяло. И човешко тяло, в което живее душа. Без да се научим да я чуваме, без да се научим да познаваме себе си, да приемаме себе си, няма как да живеем през тази любов, за която мечтаем, като някаква илюзия.
И няма как да имаме качествените хармонични отношения с хората до нас. Винаги до нас е най-правилният човек. Дали това е насилника, дали това е алкохолика, дали това е нарцистичния човек, който е до вас, този, който не ви обръща внимание, пасивния, този, който се появява или изчезва от вашия живот през месец, или този, който много често пътува, този, който не иска да дойде да живее заедно с вас и да има никаква форма на обвързване. Дали този, който има друга връзка, за която разбирате в последствие, или този, който си има семейство, обаче избира вас от време на време. Дали този, който излива душата си и го усещате като сродна душа, обаче нищо повече, защото то е толкова духовното, толкова е платонична тази връзка, толкова сте свързани, близки, че как да искаш нещо повече от този човек? Разбирате ли с колко много случаи се заблуждаваме, че ние трябва някъде там да се напаснем покрай другия човек. Поставяйки го сякаш него, една дама наскоро ми каза: човекът у мен, с който съм живяла толкова години, аз не виждах Бог, аз виждах него. По-силен, по-можеш. Това не трябва да се случва, мили дами. Ние винаги избираме човек, който е цялостен, който е здрав, който е съзнателен и с който бихме искали да продължиме да градим хармонични взаимоотношения. И докато ние не изградиме тази стабилност в себе си, свързани с материята, с духовния свят, с вътре, с себе си, да знаем най-малкото какво искаме. И да вярваме, че го заслужаваме. Ама не ония лигавщини, кифльощини от типа на заслужавам да ме води на почивка, да ми купува скъпи неща, да ме издържа и аз да не трябва да работя, да ми купува телефони, да ми купува чанти, да ме води в Дубай и така нататък. Моля ви се, това ли за вас е партньора, който е най-добрия? Това ли искате? Дотам ли се простират мечтите ви? Защото ако търсите това, вие ще срещнете това. Но от отсрещната страна ще има също очаквания от вас. Вие можете ли да ги покриете? Готови ли сте да бъдете партньор на такъв човек? И знаете ли, че всъщност вие може да имате много хармонична връзка с човек, който да ви обича, да ви подкрепя, да идва с вас да пазарува, да ви помага в домакинството, да ви подкрепя, да ви изслушва, да бъде до вас в трудните моменти, да бъде до вас и в радостите и да бъде адекватен и да ви казва: хей, бъркаш тук, отнесла си се. Да може с твърда ръка да ви каже истината в очите тогава, когато се заблуждавате и когато сте се отвеяли някъде. За мен това е истинската връзка. И през дългите години в търсене на истинската любов аз търсих себе си. Аз лекувах своето вътрешно аз. Аз опознавах себе си, за да мога най-накрая да срещна човек, в чието очи да огледам себе си и да бъда себе си на 100%. Без да се опитвам да бъда някоя друга, по-силна, по-оправна, по-намахана, да парадирам с длъжността си, с успехите си, с популярността си дори, с това колко мога. А всъщност да бъда себе си, така както си сред най-близките. Така както си с сестра си, с родителите, сред най-близките приятели. И наистина винаги съм си мечтала за такъв човек до мен, който да ме обича и да ме приема такава каквато съм, но осъзнах, че докато аз не приех себе си, и все още вървя по този път. Не си мислете, че напълно съм приела себе си. Има неща, които все още ми е трудно да видя и така да приема. Но виждам как да вървиш с човек до себе си, в който да сте обединени от много по-голяма връзка, ценности, обща мисия, която, макар и на много различни хора, държи спойката. И за мен там е истината. Когато ние знаем какво ни е ценно, какво ни е важно, ние вече знаем какъв човек бихме допуснали до себе си. И оттам нататък любовта и желанието през любовта ти да вървиш с този човек, минавате през каквито и да е трудности и конфликти. А тях винаги ги има. Но дали ще избереш да се навикаш, да се сърдиш, да обвиняваш, така както си свикнала,
Или да си изправиш в очи и да кажеш, виж, мен ме е страх от това, че може да ме изоставиш. Имам го този страх и преди това съм го имала. Страх ме е, че може да си помислиш еди какво си за мен. Осъзнавам, че това е нещо, което си нося. Осъзнавам, че страха ми, че може да направиш нещо, еди какво си е мой страх от моето минало, но това не си ти. Осъзнавам го, но искам да ти го споделя, защото е важно да знаеш какво е в моята глава. И тогава другият човек се отваря към вас. И тогава вие може вече свободно да изразявате себе си, като с най-добър приятел. За мен това е най-ценното в живота. Да приемеш себе си и напълно да приемеш човека до теб. Но става с лична работа и от страна на двамата. Обратна връзка и от страна на двамата. И поне от мой личен опит, от много разговори. Честни, дълбоки и истински. В които откриваш себе си. В които си силна и слаба. И през мъжката и през женската енергия, както искате го наречете. И за да нямате човек до себе си, се запитайте от какво ви е страх. Кои са най-страшните неща, които не искате да допуснете човека до вас да има? Работете по тях, мили дами, работете. Защото много често те са свързани с негативен опит, ограничаващи вярвания, които идват от миналото. Има как да пренапишете миналото си. Не какво се е случило, а как сте го разбрали. Има как да освободите онези наранени части от себе си, онези изгубени фрагменти от душата си, онези замръзнали частици, онези шокирани частици от нещо, което много ви е стресно. Има как да излекувате миналото си. И има как вече здрави, адекватни да се доверите. Пътя на доверието също е път, както знаете, но ако не пробваш малко и не открехнеш вратата, тя винаги ще стои затворена. Казвам го от личен опит. Дълги години, стоейки изолирана, не допускаща никой в живота си. Отдавайки се на духовни практики, отдавайки се на служенето на много хора. Но виждах, че това не ми стига. Защото аз като жена, като човек имам нужда да бъда споделена, имам нужда да се доверя на мъж в живота си. И от тази позиция мога да ви кажа, че много научих и ми се иска да ви помогна, да ви осветя пътя през дарбата, която имам, да виждам емоциите, които чувствате, да ги усещам, да виждам менталните модели, които се появяват. И понякога да чувам или да виждам това, което вие самите не можете, отвъд думите, които казвате, енергията, която тече. И вярвам, че всеки човек има тези дарби, тези способности, които могат да помогнат на човечеството. И затова избрах пътя от... Много пъти сте чували историята ми от банкерката. 16 години вървяла по път, по стълбичката нагоре. Оставих високия си пост, оставих началническата позиция, оставих мечтите и илюзиите си, всичко това, което на мен ми харесваше. Реално погледнато ми харесваше. Някак си разбирайки, че мога да помогна и на едно човешко същество, да не чувства същата самота, същото неприемане, същата неувереност, която аз съм чувствала. Да не чувства тези силни паник атаки, страхове и болка, която аз съм чувствала. Щом разбрах как, щом сама успях да се справя с тези неща, си казах, това Теди по-силно от мен, няма как да го стане. Щом се отворих за духовното, щом започнах да общувам с ангелския свят, с Бог, с душата си, защо да не науча и теб? Защо да не ти покажа стъпките? Пък ти да вървиш толкова време, колкото имаш нужда. Все пак това е път, не се натискаш, не се пресираш. На мен ми отне време. Но пък затова съм изградила прекрасно място, където много дами работят върху себе си ежедневно. Място с стотици практики, които да ти помогнат стъпка по стъпка ти да познаваш себе си, да приемаш себе си, да разбереш емоциите си. И практики, които работят, които дават резултат. А резултата какъв е?
Не веднага с някаква магическа пръчка ти да махнеш всичките си проблеми. Това, ако го очакваш, няма как да стане. С който и каквото и да работиш, такива магиосници все още не знам да има. А ако има, и аз бих отишла там да ви кажа. А просто с всяка стъпка, с всяка практика да се чувстваш по-добре, да се чувстваш по-спокойна, да белиш собствения лук, в който да стигнеш до сърцевината на нещо, което от годините тревожи, на някакво състояние такова тревожно, което може да имаш от години, неуверено, едно такова притеснително, плахо дори. Да отпуснеш малко тази хватка на контрола и да видиш, че живота може да бъде много лек, много цветен, много хубав. Да се научиш как мислите и емоциите ти определят изборите, които правиш. Да се научиш как да избираш себе си. Да заявяваш собствените граници. Да владееш мислите и емоциите. И лека по лека да се свързваш с душата си през полето на каша. Всичко това съм го направила на едно място и това е модерната духовна жена. Група, в която много дами работим. Тя е така свободна за всяка една от вас, когато иска да дойде, колкото време иска да остане и да си работи. И отделно от това съм на среща да се срещнем и да поговорим. Просто разговор, в който ти да ми споделиш кои са всички проблеми, които имаш, кои са темите, които те притесняват, какво искаш да подобриш в живота си, какво си правила до сега и какво възнамеряваш да ти се случи, какво наистина искаш да ти се случи. Често ние даже не знаем какво искаме. И аз тук мога да ти помогна. Да чуеш себе си, да създам пространство, в което да озвуча това, което е вътре в теб, да ти го повторя. Защото много често ти не си го виждаш. И да ти покажа стъпките. Как можеш и сама да си работиш. Може от тук нататък да работим индивидуално. Може да работим индивидуално и сама да си правиш неща в групата. Има много начини. А през март и април ще почне и групови проекти, но още има време, да допълнително ще ви кажа и за тях. Затова, ако искате да се видиме, мили дами, и просто да поговорим и да ви кажа какво аз чувам, какво аз виждам, каква е посоката, в която вие сте насочили енергията си, защото умея да виждам енергията, мислите, чувствата на къде са. Умея да насочвам къде е сърцевината на проблема, където много често даже и не подозирате. И да ви покажа вашия път, да ви науча как да вървите по вашия път. С помощта на полето на каша, с помощта на ангелския свят. А за тези, които не са толкова отворени все още, но им се иска, струвайки им се много далечно, с нещо по-ментално, по-практично, което също да ви дава резултати, докато лека по лека се отворите към истинската си същност. Защото моето мото е: живей през любовта, живей през душата. И това е най-смисленото за мен. Да приемеш себе си, да имаш хармонични връзки и отношения с човека, с близките, с семейството, до теб и да градиш нещо, което си дошла да случиш, да твориш като потенциал, който имаш тук на земята. Пътя и много ще се радвам да го вървиме заедно. Затова, мили дами, пишете ми. Пишете ми и ще ви пратя повече информация. Как може да се включите в групата на модерната духовна жена и как може да се видиме, да поговориме. Ще ви изпратя 2 линка с информация и за едното, и за другото. И ще ви оставя. По никакъв начин не натискам хората, по никакъв начин не се опитвам да продавам или нещо такова. В много случаи имате очаквания, които аз не мога да покрия. Затова съм описала, седнах днеска, 4 часа съм описвала как работя. И много ще се изкефя, просто да ви запозная с моя свят, с моя подход. И ако ви допада, пък да ви помогна с това, с което мога. Пожелавам ви прекрасен ден, наистина. Направете нещо хубаво за себе си. И вярвайте, вярвайте. Вярата и изборите са ваши. Никой не избира вместо вас. Никой не може да ви изкара от някъде, където вие самите сте се завряли и не искате да излезете. Аз искам да ви покажа пътя на любовта.
Искам да ви помогна да изберете себе си. От любов към всяка една жена. Като към жена. Прекрасен ден! Така просто ми се искаше да споделя всичко това, което минава през мен. Бъдете щастливи, здрави и обичани, обичащи. Чао и до скоро!